Здравейте от остров Тасос. Тук е центъра. Тук се намира Кея. Вели като видя плаваща лодка, винаги се сещам за тебе. Това е една чудесна асоциация. Оказва се, че Тасос е много близо до България. Днес се запознах с едни хора, които са дошли само да похапнат. Били на 2 часа от Кърджали. Така че, ако сте решили да си правите подарък, може да дойдете насам. Сигурно храната е вкусна и ефтина. Аз понеже ям едни такива много прости неща, не знам какви са цените, но панорамата е уникална. Има и доста българи. Аз работя за едно семейство, които са готини. Млади хора, няма злоба в тях. Иначе между българите пак има едни такива, дето ги гонят мани за величие и малтретират другите. И аз им казвам, внимавайте какво правите, защото каквото правите, ангелите ще ви го отработят. Те ме гледат като изкопаемо, но наистина каквото правиме стои в нашия астрал и когато му дойде време да плащаме, Всевишния отгоре дава команда на ангелите. Който ходи по греховен път, върви към смъртта. Колкото по-рано се усети човек и се покае и потърси прошка, толкова по-добре. Колкото повече хора се молят за него, също е по-добре, защото те дават от своята енергия, от своята душа, но всичко трябва да е с волята им, с доброто намерение. Човек винаги трябва да прави нещата така, че да угоди на Бог. Знаете на какво ни учи Бог? Че Той е единствен. Нашия Бог е Господ Исус Христос, единствения Син Божий. Ние сме големи късметли, защото Бога не е падарен, не ни е пуснал, не ни преследва, не ни командва и ни, особено българите, бая сме ударили просото, но времето идва. Идва нова тераса и те не могат да вереят в такива ниски вибрации. Така че, който не знае за Бог, да търси Словото. Когато казваш вярвам в Бог, значи ти го следваш, познаваш Неговото учение, Неговите заповеди и ги спазваш. Трябва да има дела. И най-важното, цялото учение на Христос е, че ние трябва да бъдем добри, милостиви, състрадателни към другите, да прощаваме на враговете. Много е трудно, но това иска Той от нас, защото Той казва, аз съм ти простил. Той знае всичко за теб. Все някога ангел ще ви мине пътя и ще ви сканира. Така че колкото по-често се причестявате, изповядвате и се каете пред Бога, защото непрекъснато грешиме, толкова по-добре. Аз само ви казвам какво съм научила. Като видя някой да хвърля пепел по другия и да си мисли, че е по-голям тарикат и да си мисли, че Господ не го вижда, това е голяма глупост. Особено хора, които се молят, които са се определили за Божии деца, те знаят какво правят. Там се правят енергийни защити, с архангели, с архангел Михаил, дигат се вибрации и когато човек тръгне да се кекерчи с тях, винаги има ответ и хората говорят за магии. Не са магии. Да, магии са. Да можеш да работиш с енергия, но там няма нищо лошо към хората. Напротив, който вярва в Христос, трябва да е добър, както Той е добър към нас. Бъдете здрави, успешни
и щастливи.